Какво става, бе, мърши? Това са новините от 7:30. Здравейте! Това са новините от 7:30, но вече ще са от 7:51, защото блоговете на Емил Пантров са много тъпи. Аз съм Стефан Фандъков, а това е Ани Сандалката. Здравейте! Господи! Така, много важни новини. Знаеш ли какво стана вчера? Значи намерихме, че цигани в действие изгледа 41 показвани. Така, извънредни новини. Днес KFC продава най-добрите бургери за 2,79 стотинки. О, мага, искаш ли да си вземем бургери, брат? Но след това KFC намалиха цените с 2 стотинки. Новините много се радват, защото отново ще могат да дебелеят, защото са нещастни големи свини, които нищо не могат да правят, освен да говорят за някакви нещастни новини, както аз сега правя. Сега предаваме на него. На Стефан Фандъков. Знаете ли, че новините достигнаха 13 показвания? А също, знаете ли, че може да поскъпнат цените в България с 4 стотинки и 5 лева? Знаете ли какво значи това? Че ще има криза и оставка! Оставка! Още извънредни новини. Един от нашите камера хора, известен като Стефан Фандъков, има много рани на ръцете заради протест на улиците. Вижте колко много рани има този човек на ръцете. Те се направиха... Знаете ли, че ме биха на улицата и пребиха майка ми? Както говорим сега, Стефан Фандъков не можа да го изтърпи, затова просто дойде тука и ми се моли о краката да ги оцелям с бутушите ми. Защото бутушите му са огромни. Но сега, наистина важни новини. Емил Конрад, не знам какво да кажа за него. И сега, мисля новините да свършат тук, но са много кратки, затова ще ги направим поне 10 минути този път. И ще говорим за най-важните неща. Като да видим цигани как блъскат румънци в каруца. Искаме да ви кажем, че тези извънредни новини днес ще получат много голямо увеличение, защото блогът на Емил Конрад... Ако съберем повече гледани от 100 900, ще качим нов клип. Но ако съберем 200 показвания, ние ще качим битини новините номер 3, които ще... Ако съберем поне 20 плюс показвания, ще качим нов епизод на Българ и новините от 7:69. Пум! Сега, искам само да ви кажа, че днес трябва да свърши това видео по-кратко. Но както виждате зад мен... Но както казвате, аз вече нямам очила, защото той ми щупи очилата. Вижте го как гледа виновно и се прави на секси. Но аз съм по-секси, не знаете. Сега. И сега ще ви кажа, че майка ти е толкова дебела, че повече не поглежда